Александър Везенков е най-добрият чуждестранен баскетболист извън Националната баскетболна асоциация. Това посочи годишната анкета на генералните мениджъри в Лигата на извънземните преди началото на сезона. 30% от тях са посочили българина за най-добрия баскетболист, който не играе отвъд океана. През лятото Везенков разтрогна договора си с Торонто Раптърс и се завърна в Олимпиакос, превръщайки се в най-скъпо платения играч в Европа.